Прешли, нови прешли искаме. Може ли Господ да върши чудеса? Искаме нови прешли. Сплескани прешлини да станат, да се заменят с здрави прешлини, а да станат лични. Исусе Господи, Ти си Господ, за който няма невъзможно. В името на Исус Господи, ние искаме творческо чудо в гръб нашия стол. Искаме нови прешлини, нови дискове. В името на Исус, нека това тога да ми има. Нека това тога да ми има. Още силата на Бога слиза на всичко. Къде са счупените прешлини? Я седни там да видим. След като другата жена, седни до края и дай да видим крака. Ето сега тук има повече от половин сантиметър разлика. Така, да, повече. Те казаха ли колко е? Добре. Значи десния крак, Господи, те молим да порасне в името на Исус Христос. Заповядаме на десния крак да порасне и те молим да нашата стоп. Ето го, оп, ето го, порасна, да не стане по-дълго другия. Името на Исус. Вижте колко порасна това крак. Стана 1 сантиметър по-дълъг. В името на Исус. Сега те моля, Господи, левия крак да порасне. В името на Исус. Левия крак. Ето го порасна. Левия крак станаха еднакви двата. Сега в името на Исус те моля, гръбначния стълб на пола да е изцелен и възстановен. Благодарим ти, Исус. Сестра, готово. Благодаря на Бога. Видяхте ли как порасна? Един на другия. Значи единия беше по 1 сантиметър по-назад, порасна 1 сантиметър за втория половина повече и после другия стана. И това го прави Исус Христос. Я стани да видим сега как си. Я се раздвижи. Я да при нещо, което не си може. А преди не можеш ли да го правиш? Преди не можеш да се питаш, къде можеш? Я покажи какво можеш преди. Още малко гимнастичка. Слава на Исус! Слава на Исус! Слава на Исус! Халелуя! Сестра, честито! И цялата слава на кого да дадеме? На Исус! Слава! Как пораснах? Шат. Аз много се радвам, като ви. Беше библейска лига. Аз бях паднала и бях се счупила първи глобален прешен, което направо инвалид може да остана за цял живот. Благодаря на Бога, Бог не позволи да бъда инвалид, но остана една болка в гърба ми, просто невероятна болка. Брат Пламен Петров, чрез Бога ме изцели. Прешените ми бяха буквално смачкани. Така ми казаха лекарите, а и друго забравих да споделя. Кръка ми дясния беше по-къс. Кръка просто се вижда на интернет как тръгва. И ми се изравни и двата крака. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. А сега слава на Бога, значи Исус Христос е твой доктор и изцелител. Нали така? И казваш, че сега пък левия крак нещо те. Господи, изцели тази сестра. Толкова неща се изцелил, ето и левия крак да го изцелиш в името на Исус. Амин. Раздвижи се. Слава на Бога. Радвам се. Кажи сега.